И здравейте хора, добре дошли в новото видео в моя канал. В днешното видео ще играем на FC25, но се чудя дали да играем на Ultimate Team или на кариера. Може би сега ще играем в Ultimate Team, а пък кариерата ще остава за друг епизод. Надявам се това видео да ви хареса. Съжалявам, че стоят скърца, но просто като правиш някакви движения и той скърца. Но абонирайте се, лайквайте. Също пишете ми в Instagram на какви други игри да играя. И да. Сега може би ще играем, например, Squad Battles. Тук някакви бронз пак. Просто съм напълнен с някакви тъпи пакове. Това няма смисъл. Да си отворим драфт токенчето. Така си го вземем и си го прибираме. Не съм сигурен дали ще можем да направим драфт, защото аз бях направил един драфт без да го снимам. Ето. И съжалявам, че мърдам камерата, но така, но не знам как да се откажа. Не знам как да се откажа. Май не мога да се откажа. Да. Ами хора, ще играя Squad Battles. Видяло се. Все пак тук да видим... Сигурно съм надяло. Дали пък да не играе като десенбек? Няма да е зле. Ето го. Така, включваме го. Имаме доста резервни играчи, които можем да пуснем, но това е за друг епизод. Сега ще играем Squad Battles, както казах. Всъщност да видим дали имаме някакви награди, защото не съм играл от доста време. Не, нямаме никакви награди, ще играем тук. Така. Игра на аматьор, просто да си взема точките. Да, ето това ни е отбора. Дадох доста играчи за SBC-та и в момента съжалявам, защото нищо не пакнах от тях. Тук имам някакъв Родри 9-1, но той тук не може да играе този Родри. Жалко. Няма ли някой защитник, бе, брат? Този... Сериозно ли нямам защитник, който да ползвам в момента? Имам някакъв. Серби, не го знам какъв. Трябва да се лъжа и тук някакви резерви. Родри естествено го слагаме.
човекът, който взе златната топка, но според мен не я заслужаваше. Но според някои хора я заслужаваше. Но според мен Вини или Мбапе трябваше да я вземат. Или Карвахал. Също Карвахал. Даже Карвахал трябваше да я вземе. Направи много добър сезон. Гол в финал на Шампионската лига срещу Борусия Дортмунд. И взе Шампионската лига. Взе и Европейското. Тъй, че според мен си заслужаваше да си я вземе. Но не я взе, за жалост. Просто според мен Балон д'Ора е Робет. Не знам дали така се нарича, но аз така го наричам. И да. Айде да започваме. Така. Съжалявам, че скърцам, но няма как. Ще играм с португалския екип и... Те дали да са с... Ами да. Те ще са с Away. Ние ще сме с Home. Само набързо да ви представя моят състав. На врата имаме Едерсон, защитници Муица, Гомес, Черби и Уокър. Халфове Белингъм и Зидан. И напред имаме Неймар, Асенсио, Бербатов и Принц. И да, нека да започваме. Да видим дали ще бием. То сигурно ще бием, защото все пак това е на аматьор. И те трябва да са слаби. Този Макалистър, ако беше в нашия отбор, или този Араухо. Щеше да е яко, директно скипвам. Както ви казах, аз съм доста слаб. Не, всъщност не съм ви казвал, но сега ви казвам, доста съм слаб. Брат, какво беше това? Фо! Кой ще го изпълнява? Много добър фал. Червен картон за Араух. Хора, ако вкарам, трябва да се абонират. Малко я пресилих. Горна града. Все пак се абонирайте. Защо я ки видя. Митко Бербатов. Бербатов! Гол! Откриваме резултата. Димитър Бербатов е човекът, който открива резултата. И най-вероятно ще има още попадение от този човек. Димитър Бербатов. Също мислим в това видео да направим един трансфер, който да продадем Бербатов и да вземем още някой. Бербатов вкарва втори гол. Дали Бербатов ще докаже, че не трябва да си ходи от нашия отбор? Сега шанс за хетрик на Бербатов! Гол! Бербатов бележи гол след гол. Това все едно е Кристиано Роналдо на много млади години. Той даже и Кристиано Роналдо на млади години не е правил такива неща. И Меси. Хора, между другото, напишете в коментарите кой ви е любимия футболист. За мен лично е Кристиано Роналдо, но за вас може и да е Меси, може и да е Мбапе, може и да е Неймар. Може и да са други футболисти, но за мен Кристиано Роналдо си е натурален фаворит за най-добър играч. Тук има извършено нарушение обаче. Грешка. И грешка и от наша страна. Какво направи? Само няма значение, обаче сега шанс за атака. Принц е много бърза.
Принц ще стреля гол. Между другото, много ме изненада как е толкова бърза тази принц. Ай. Спасия. Неймар все още не е докоснал топката. Малко странно. Шанс, принц. Гол на принц. Малко странно име. Принц. Все пак. Неймар. Ау. Няма ли извършено нарушение тук? Да, има. О. Удар на Зидан. Зидан! Право във вратаря. Малко далечна дистанция беше това. За гол. Въпреки, че всичко е възможно. Много искам фал от или пред, или над, или от наказателното. Ще е доста яко, защото... О, каква грешка сега. Димитър Бербатов. Бербатов. Защо я изгуби Митко? Бербатов! С уикфута спасяване. Тук Бербатов не съм сигурен дали е 3 или е 4 звезди. Уикфут. Шанс! Блокиране. Зидан отнема. Кой е това? Белингъм. Автогол! Какво беше това от страна на... Кой беше, не знам. Сега ще ви кажа. Погледнете само. Каква грешка. Каква грешка само тук и на вратаря. Тук грешката обаче е на вратаря. Тук истинската грешка обаче беше на вратаря. Нямаме информация кой вкарва това е пореден фал. Защо винаги им влизам така, както... аз не знам как, но така както не трябва повечето. Никак не беше зле този изстрел. Пас. Кой там, не знам кой е това. Ужасен удар. Тук не може ли да се скипват мачове? Не може. Това е лошото. Много бавно се движи това време. Буквално за истински 13 минути са минали 41 в играта. Гледай, сега ще карам с Уолкър. Добре, де. Малко прекалих. Уолкър с шанс да получи картон, не оцели. Отново с шанс, да, това ще е от картон. Прекали тук Уолкър. Уолкър, който мисля, че през тази зима отида в Милан. Не много зле беше този трансфер, шанс за принц спасяване на Викарио. 2 минути са добавени и те ще изтечат след малко. Шанс няма. Това трябва да е края. Да. Края на първата част. Водим се 6-0. Което е доста добре. Пас. Хора, чуда се дали да изигра 2 мача или само един, но един ми се струва доста мъничко. Това ме размина. Бе, Бербо. Сега шпагат. Груб шпагат. Сега там Неймар ще използва скоростта си. Ще използва ли финтовете си. Мисля, че... какъв техничен Неймар! Неймар! Нямам думи! Какво направи бразилецът? Бразилецът направи защитата на...
другият отбор луда. С 2 финта мина един човек. И направо... Да пробваме ли Рейнбоу Флик? Що бе? Що не става? Фал? Как се не е фал? Неймар сега си отмъщава. Бербатов, брат. What? Какво направи Белингъм? Каква беше тази анимация, бе, Белингъм? Пас. Още един шпагат. Принц. Спасяване. Нов корнер за нас. Бербатов е заменен. Сега гол. Жената, която замени Димитър Бербатов, мисля, че в момента тя вкара. Да, точно тя. Миедема се разписва веднага след като влезе от скамейката. Шанс. Точно Миедема прави някакъв финт. Пас там за Принц. Принц. Просто лесно. Много лесно на бегинър да се играе, но просто ми трябват точките. Хайде бе. Асенсио. 87 си. Не трябва да правиш такива пропуски. Между другото, кой трансфер ви изненада тази зима? Мен най-много ме изненада Кайл Уокър в Милан и Антони в Бетис. Това много ме изненада. Но мисля, че Антони отида под наем, ако не се лъжа, в Реал Бетис. Паршота на Неймар! Страни на вратата. Неймар Джуниор, Кайл Уокър е заменен от своя партньор. По-точно не партньор, защото вече, нали, Кайл Уокър е в Милан, но предишният си партньор Родри, който взе Балон д'Ор нечестно. Тук грубо влизане, Зидан губи топката. Знаете ли какво сега? 90-та минута, даже 85-та ще изкарам вратаря. Всъщност, искате ли да вкарам с вратаря? Ако вкарам с вратаря, трябва да се абонирате за канал. Аре, Едерсон, това е много рисковано. Финт. Аре бе, не мога да направи финт. Опа, Едерсон. Едерсон изгуби топката. Едерсон, вземи я, бе. Айде бе, Едерсон, какво се връщаш? Абе, не я губи, бе. Не, искам на Едерсон. Не, трябва хората да се абонират. Какъв финт само. Едерсон, Едерсон! Гол на Едерсон! Вкарахме с вратаря! Вкарахме с вратаря и Едерсон! Хора, трябва да се абонирате! Вкарахме с Едерсон! Трябва да се абонирате! Направо сега изкарвам вратаря, не знам защо. То не мога. Добре, айде. Его Едерсон. Шпагат на Едерсон. Фал. Хора, между другото, хареса ли ви хет-трика на Килиан Мбапе срещу Манчестър Сити? Ако да, преснете лайк бутона. Ако още повече да, се абонирайте за канала. Пастан за Неймар. Неймар Джуниор. Неймар ще се подиграе ли с вратаря? Не можа да копне вратаря и победа 10-0. От който един гол
Така беше на Едерсон. Fortnite скоро се апдейтва, тъй че следващото видео може и да е на Fortnite. Така, 1550 точки. Много благодаря за тези точки. Просто много добре ми се отразиха. Много добре. И хора, мисля от тук да приключвам с днешния епизод. Но преди това само да пуснем Бербатов. Бербатов да го пуснем да се продава. И да си потърсим нов нападател. То не може ли директно да го продам, без да съм го махнал? Не, тук са гледа какво ти се е провалил. Трансфер маркет. Не, това е. Сържнал. И Бербо. Моля, той Бербо забравих, че 87 и се чудих къде е. Така, Бербатов. Листон маркет. Даваме му 3 дена. Какво стана? Тук що? What? Нещо май бъгна. А Неймар? Дали да го продадем и него? Нещо е бъгнало. Също така бъгва. Точно когато снимам ли го е? Аре, пускаме. Откъде взех Койнс? Не, за пореден път ги бърка. Ето тук. Да, ето ги пуснати са. Но за той е 99. Да, явно нещо бъгва. Ясно е. Сега не моля да ги махна. И всъщност да видим някакви нападатели. Икони. Дали има? Ефтино хиро. Нещо. Ясен Торианс, нападател. Форвард, ето го. Добре, откри се нещо. Макени, Хесус Навас, Данзо. Те са ефтини. Модрич. Лука Модрич. И е доста ефтин за 89 картичка. Доста ефтин. Я всъщност да видим Gold Rare нападател. Да видим дали ще ни излезе Мбапе. И да видим колко струва. Килиан Мбапе. Ева Нилсон. Не ни излиза никой. Още има ни излезе за 11 000. Който можем да привлечем. Левандовски, Гризман, Катото. Катото всъщност колко струва? Гризман 16 000 и тя 16 000. Почти 17. Пажор, не знам как се произнася. Жиро е 900. Койнс.
Суарес, Бензема. Исак. Аре бе, брат, защо не се смениш? Воткинс. Хари Кейн. 50 000. И Хегерберг. Сестрата на Халанд, както някои я наричат. Никой интересен. Тук никой интересен. Хора, защо просто не сържем Ембапе? Само да ви попитам. Диего Армандо Марадона дойде в играта. Ембапето ще е над 50 000. Ембапе 1 милион. Хора, аз ослепя. Ембапе е 1 милион. Това в мобайлката е много ефтино 1 милион, но тука не знам, брат. Забравих, че той не е такова. И сега вини, той е... Защо Реал Мадрид играчите са толкова скъпи? Някакво предложение за картичка. Хора, в следващия епизод ще мислим какво да купуваме. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, преснете лайк бутона и се абонирайте, ако още не сте го направили. Също пишете ми в Инстаграм, който в момента виждате на екраните си. Пишете ми в Инстаграм на какви други игри да играя. Едната със сигурност ще е, както знаете, Fortnite. Но пишете други от телефон, от PlayStation може. И да. И чао от мен. До нови срещи.